Днеска е 16 ноември 25-та година. Аз съм изминал вече първата трета от пътя белята вода до Златни мостове. Тоест вървя съм 1 час. Разни пешеходци колкото искате. Сега ще ви кажа за маркировките. Маркировките са следните. Лесничейска маркировка. Само бяло и черно. На места има и рисувани такива кръгове с тези два цвята, като мишена. И на бял фон цифри. На дърветата се пишат. След това една като предупредителна маркировка само в червено и жълто. Тя е с обща ширина 30 см. После са планинарските маркировки. Те са бяло, червено, бяло, бяло, сино, бяло, бяло, зелено, бяло и бяло, жълто, бяло. А има и маркировка пак за планинари, които са и високи колове жълти с жълти триъгълници. На всеки триъгълник пише една цифра. Номера на триъгълник. Ето, днеска е Слънчев ден. Планинари дал Господ. Тази пътека е възможно да се срещат и ездачи, да знаете, да го имате предвид. И за сега от мене толкова. Ето вижте, сега ще ви покажа. Ето как хубаво грее слънцето. Слънчев лъч. А някъде в далечета явно има някаква рекичка.